когато идва 9 септември, имаме възможност българските жени да участват в избора. Преди това поправиме, ако бъркам, но те не, не са можели да гласуват. Значи аз искам да направя няколко уточнения. Българското общество не е типичното европейско общество. Дори типичното балканско общество. Няма исторически период няма, не съществува исторически период в българската история, в която жената да не е работила наравно с мъжа. Не съществува такъв период. Даже в, големи, в 18-ти, средата на 19 век, когато всъщност мъжете изключително много са работили извън страната или примерно са отивали с овцете за по месец и половина да обикалят, жената е правила всичко. Ама като кажем всичко, значи всичко. Българският мъж и българската жена са били а, в, в семейната единица абсолютно рамо до рамо. Ня... И дори когато идва освобождението и след 20-30 години ние се здобиваме с едно 0,01% бържуазна прослойка, в която, примерно, имало общо сигурно 800 жени, които не са работили. Те, примерно, са имали максимум една или две слугини. Имайте предвид, че по принцип българското общество е, а, е има в себе си заложена една равнопоставеност още на семейна среда. Когато обаче вече идва колонизма, наистина, тогава вече се залага една друга равнопоставеност, която всъщност тогава Започва, не, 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 започват неравенството за жените. Дали? Защо? Да, защото всъщност на жената и се възлага, колкото на мъжа, толкова и на жената, изработването на, брут, на брутния вътрешен продукт. Обаче всички домакински задължения остават при жената. И така аз спомням майка ми, всичките приятелки, всички жени изобщо от поколението на майка ми. Това бяха, както аз в мой спектакъл ги наричам, боговете на труда. Защото българска жена ставаше сутрин, че се изчистваше цялата къща, измиваше, правеше строше, оправяше децата, пращаше ги на училище, сготвяше набързо, отиваше на работа, връщаше се, пазаруваше. А българския мъж се връщаше и сядаше от работа, нали? Той нече нещо. И направи всъщност чак сега. Последните 20 години започваме постепенно, но наистина много голяма разлика и ам... Това, което майка ми ми казваше преди няколко години преди да почине, ми казваше, маме, вие просто не можете да оцените, че по наше време да видиш мъж с количка в парка беше съвършено невъзможно. А сега парковете са се пълни с бащи с колички, с майки с бащи. Така че аз мога да кажа, че всъщност от една страна сте прав. А, а... Айде без а, вие. Ами аз на всички говоря на вие, ще се опитам до края. Може ли да си дадем един, а... да. едно време, нали? Че ам, комунизма предпостави една, а, едно много бързо а, навлизане на жената в а, производството на брутния вътрешен продукт. Но, но българското общество беше готово от много по-давно за това. Така че никога в България не е имало и спор дали жените ще трябва да гласуват, когато е дошъл тази промяна. Мъжете, българските въобще не са се впечатлили, защото искам да ви кажа, че българската жена според мен е била доста сериозен и корав човек в семейството и мисля, че мъжът като е погледнал е казал, ти ако не можеш да гласуваш, то кой? А защо не, защо не са и дали тези права веднага след освобождението? Много просто, съм, самата, самия свят, самата култура, самата цивилизация тогава не е била. Готова и е започнала да се развива. Вече и с индустриализацията, в един момент, когато се е видяло. Защото, вижте, всичко се uh, движи от естествени процеси. Западният свят, в много, много по-голяма степен, жената е била по- прибрана вкъщи. А Знаете, че все пак а, заради нашите 500 години робство Западният свят всъщност се предопределя от тези цивилизационни скокове, които ние изобщо като Европа ще направим. Тоест, а, дали ще има акционерно дружество в държавата, дали ще има парламент, дали жените ще гласуват. Това в голяма степен по онова време се е тласкало от западната цивилизация. Западната цивилизация тогава е озряла да каже, че може би тези а, Кокетни малки, непотребни а, а, неща с рокли върху коне, може би и те, може би, ще го, могат да гласуват. <laughs> Много ми харесва как правим една такава историческа дисекция на българската жена и на нейната функция и роля. А всъщност, а, можем ли да кажем, че сме живели, т.е. нашите предци са малко по-конкретен, в патриархат, а в момента нещата са се малко по-размили? Много бързо прекъсване на разговора ми с летящата козила Ерато, за да ви кажа, че много интересна бройка все още не ме следва в YouTube и тя е 69%. 69% от вас все още не са се абонирали. Това трябва да се поправи. Тази грешка е непростима. Колкото повече от вас се абонират, толкова повече аз ще мога да разчитам на това да повишавам качеството и количеството на това, което създавам и да ме гледат, разбира се, все по-голям хора. Това, което правя, то е за вас. Наградете ме с subscribe, камбанка. Мерси. Ако, ако, кажем, че не сме живели в Петриархат, ще изложим, но а... Пак казвам българския патриархат е много специфичен. И ще разкажа една много бързо история, за да, да я, а, за, да я а, за да обрисувам българския патриархат. ми Иванчо и пра Банка. Прадядно ми Иванчо се връща от нивата. ми Миянка изчистила цялата къща. Това е истинска история. Изчистила цялата къща, сложила цялата ма. Се потредила децата отзад, по-височина и никой не мърда и не шуква. Прадядно ми Иванчо сяда и правя ми Иванка започва а, а, почва да му ми е краката. Праба Миянка. И в този момент едно от децата почва да се смее, права ми се обръща и го така го зашлевява за врата, че му се изкърва тук леко нали, физиономията напред. И правя ми Иванче, който бил много добър човек, казал, стига Бянки, стига пи децата. И права ми го погледна и казва, ти не се опаждай, сядай да ядеш. Та, как да ви кажа, Имали сме патриархално общество и то е имало много ясно разграничаване кой къде може да се обажда. Добре, чакай да те питам тогава и за друга твоя тема и твой лайт мотив в твоя обществен труд. Домашното насилие. Какво е било домашното насилие едно време по време на комунизма? Имаме ли данни дали е имало такова съответно преди 9 септември? И тази тема въобще как, как се котира в а, днешния разговор за, за насилието генерално? Много ми се иска да подчертая, че а, това демонизиране на нашето общество специално е грешно най-малкото, защото домашното насилие е феномен, който съществува абсолютно навсякъде, включително и в най-цивилизованите страни. Всъщност няма доказателство, че ние сме. Кой знае колко извън нормата на, на, жени, на, на брой жени, на процент жени, които са малтретирани от свои роднини, от възходящи, от, или най-вече от партньорите си. Така че това е феномен, който можем съвсем спокойно да го дадем на човешкото същество, на човешката природа. И съответно, за да може този феномен да бъде ограничен, това е съвсем лесно обяснимия феномен. на по-силния, по-слабия. Идват тези цивилизационни достижения, които се наричат закони. И тук не е въпроса в това какви закони имаме, а как се спазват те и как се прилагат. Ако ме питате дали имало насилие на жените, имало. И в интерес на истината, за разлика от комунизма, когато всичко беше страхотно и имаше цветя и рози, а, народното творчество от преди комунизма, в много от песните си. В много от песните си а, а, третира темата. А, особено има специфични женски а, а, песни, народни, които са насочени към това, че веднъж жената като тръгне да я женят и, и там има един, един специален ритуал, в който тя тръгва към сватбата. Но има такива специфични песни. Това не означава, че за всяка сватба, нали? но се са създали. Че тя директно си отива да Нали, там, където няма да види примерно бял ден или че нещо лошо ще се случи. Но тук искам да подчертая друго. А, ако говорим наистина преди комунизма, още в патриархалното общество, има един феномен на насилие, който всъщност е бил извън мъжа. И то е насилието на свекървата над снахата. Всъщност, това, ако трябва да говорим за, а, за феномен а, по отношение на, на семейната динамика в семейството, това е било свекървата а майката на сина на мъжа, майката на мъжа, както знаете, нали, знаете, че традиционното българско семейство е мъжа и майка му, а, това е шега, разбира се, а, Та... Една жена, когато има син, той, тя остава в дома му и господства над, над този дом. Когато снахата дойде, тя е в голяма степен подчинена. Е била тогава. Свекървата е определяла абсолютно и ако не хареса снахата, искам да ви кажа, че се стигало до доста сериозни а, моменти на, на, на агресия. Често така са нали, на, на деца казва, са били разписани до момента, до който съответната да снаха вече не й дойде. Нейното време тя няма собствени синове и стъпва в същите обувки. Боже, колко Та... интересно. А, чакай, как е въпроса с тъщата? Понеже свекървата има Знаете ясна ли колко функция. Интересно? Тъщата? Знаете ли колко е интересно? Всички вицове са за тъщи, но като погледнете назад във времето и ако трябва всъщност да, да погледнем и сега в момента как е, в момента сега как е, всъщност майката на мъжа е, тази, която е истински е била важна в, а, в семейната динамика. И сега в момента продължава да yeah, е така. <laughs> Имаме една чудесна история на един познат, който ви беше разказал, че тъй като Скъпи приятели, ако епизодът с Елисавета Белобрадова, ви е харесал и така ви е идва отвътре да си пуснете още един мой! Карлос Насар е вашият избор. Едно на едно с Карлос Насар. Тук, сега, давай!